Вещата Сталина Киселова основно е гламава. Т.е. не може да помни, не може да мисли, не може да усвоява информация, с отвратителен характер и външност. Грозна. Грозна като смъртта. Грозна като вещица, като проскубана гарга в косата, като крокодил с изправена черна коса, като крокодил с пирука. И бременна е най-грозната жена в света. Характер е на изнасилвач и сериен убиец. Злобна, алчна и завистлива. Няма един зъб в устата, затова физиономията е изкривена и вместо лице има задник. Затова на киселите млека референтния номер го слагат не от страни, а отгоре. Да покажат, че вместо лице има задник и всички асоциират с задник. Вместо мозък има лайно. Дърта квачка, дърта пачавра, недъгава, най-вероятно с телково решение, никадърница, изобщо не става за никаква работа, пълен буклук всяко едно отношение, символ на смъртта е. Аз съм символ на раждането, тя е символ на смъртта. Създава, т.е. взаимоотношението с другите хора е като паразит. Т.е. става един вид като паразитна връзка. Защото ограбва от аурата и всичко възможно от хората, краде, лъже. Всичко най-отвратително притежава като качество. И може да отблъсне всеки един мъж от абсолютно всичко. Мъж, жена, може да ги откаже, да ги отблъсне от абсолютно всичко. Толкова отвратителна и противна. Звуците при секс са отвратителни. Направо не са тъпят. Всеки един човек може да се травмира само от звуците. Освен, че е грозна, освен, че е с отвратителен характер, и звуците и при секс са отвратителни. Нищо не става от нея. Пълен буклук. Средното образование е влязло по втория начин, защото не е можела да държи изпит. Влязло е като недъгала. И после дава фалшиви болнични в продължение 5 години. През 3 седмици, по 2 седмици фалшиви болнични, защото не е можела да усвоява информацията. 5 години е давал фалшиви болнични. Лекарски болнични. Мързелива. Не става за работа, за нищо не става. Защото е гламова, тя не си ражда децата и тя не си ги гледа. Въпреки, че и те са гламави, защото е гламова, не може да се погрижи за тях. Добре, че са мъжете да се грижат за тях. Умствено изостанала. Трябва да умре. Тя извърга вещата Сталина Киселова и със смъртна присъда незабавно, ако не я умъртвят. Аз ще я убия. Точно ножове вече 13 години, за да убия.
при първа възможност ще отреже езика. Тя без това не може да говори. Влязва и недъгъла средното си образование, защото не може да говори. Или има рак на гърлото, или астматичка. Има нужда от логопед, защото не може да говори. Пълен буклук. "4:19 a.m. It is Saturday, May 2nd, 2026. You are currently at Ul, Akkad, Boris Stefanov 4 in Sofia.